Висшият съдебен съвет създаде временна комисия на съдийската колегия, която да проучи всички факти и обстоятелства за участието на съдии в дейността на групата около разстреляния в края на януари Мартин Божанов по прякор нотариуса. За членове на комисията бяха избрани председателите на двете върховни съдилища Галина Захарова и Георги Чулаков, както и членовете на съдийската колегия Цветинка Пашкунова, Вероника Имова, Даниела Марчева, Олга Керелска и Атанаска Дишева. Единодушно кадровиците решиха първо да изискат от органите на съдебната власт, както и от ГДБОП, ДАНС, СДВР, НАП, Съдебния инспекторат, Националното бюро за контрол на СРС-тата, изслушване на лица във връзка с известни обстоятелства за дейността на групата около Мартин Божанов. По конкретни дела ще се търси съдействие от председатели на съдилища и конкретни съдии.